Моля всички отбори, екипажи да, да всички са готови. Започваме с резултатите крайно класиране, клас ОРСИ. Младежи, хайде, вие сте героите на Гарел. Малко по-сериозно. Клас ОРСИ. Пето място. Екипажът на яхта Кивия с шкипер Киркор Багдасаров от яхта Пелзе Кашин 1991. Четвърто място. Екипажът на Блосъм с шкипер Борислав Колев от Сейлинг Тим. Трето място. Наградите ще връчи Камил Георгиев. Екипажът на J24 с шкипер Стойчо Канавров от Морски клуб Балчик. Заповядайте на тези. Второ място в този клас. Чувствата ви са взаимни от около седмица насам, благодарение на Българска национална телевизия. Екипажът на яхта Проксима с шкипер Силен Дойков, яхта капитан Георги Георгиев Топлана. Победител в този клас ОРСИ, екипажът на Норд Бургас, шкипер Георги Калуянов, яхтклуб Черноморец Бургас. Продължаваме с клас ОРСИ Б. Наградите ще връчи господин Николай Чернев, мажоритарен собственик на спонсора на преварата Мусала за застрахователен брокер. Четвърто място Елианор от Варна. Трето място екипажът на яхта Ксара с шкипер Лъчезар Манчев от Хидродинамик Варна. Няма представител, за съжаление. Второ място. Екипажът на Нимана, шкипер Георги Никол, яхта Елзи Кактин, дуетната за клана. Победител в този клас, както написа едно розово сайтче днес, благодарение на силното представяне в последните две гонки, а може би благодарение на появата на бате Митко, екипажът на Шимазен с Станислав Попчев, както от Бургас. Thank you.
честито, честито на призорите. Клас ORC Peak Performance. Наградите ще връчи госпожа Ваня Дамянова. А, извинайте, последна промяна. Продължаваме. Осмо място. Екипажът на Виктория с шкипер Любомир Николов и Яков Черноморец Бургас. Седмо. Албирео с едно много силно представяне от Сумерение само в една от петте гонки. Шкипер Венци на Закоп на Зурварна. Шесто място. Феникс Богомил Пихливанов на Трудовен клуб Синева Варна. Пето. Смолк Александър Милев, капитан Георги Георгиев Порт Варна. Четвърто. Място Алгол с шкипер Христо Младяно Пяхко, капитан Георги Георгиев Порт Варна. И кулминацията. Трето място екипажът на Ронин с шкипер Петър Димитров от Яхлот Свети Николай София. Второ място екипажът на яхта Дунки, шкипер Ивайло Гаврилов, Яхлоп, капитан Георги Георгиев, Порт Варна. В този клас, във второ поредно издание на регатата, екипажът на Минт Милк, шкипер Калин Георгиев, яхтклуб капитан Георги Георгиев, Порт Варна. Клас ORC А е сега вече наградите ще бъдете госпожа. Заповядайте. Участваха в надпреварата в този клас 7 екипажа. Седмо място Еспресо Мартини, шкипер Павлин на дворни морски клуб Балчик. Шесто място Паре, шкипер Явор Колев от спортния клуб Ултра Марин Варна. Пето място екипажът на Blue Magic с шкипер Никола Попов, морски клуб Балтик. Четвърто място екипажът на One Spirit с шкипер Ангел Лингурски от спортния клуб Калиакрия. С равен брой точки, но с една спечелена от петте гонки в серията. На трето място екипажът на Екстази с шкипер Стефан Калчев от Общински от Ръгорен клуб на Шебър. Калин Георгиев за страхотната организация и на Одесо Селин, на Шоколад и на ЕОЗ за страхотното каране, което направихте, голяма битка, поздравления и на всички участници.
Така, продължаваме. Стоп, останете тук, момчета. Момичета. Рядко се случва, но се случва. Понякога ме питат как така с равен брой точки, как определяте. Ами така, с равен брой точки на първите две места, с равен брой победи, но с второ място в последните гонка, на второ място екипажът на ЛЖК, 1971, с екипа Лъчезар Петров, с екипа ЛЖК. Благодаря на Калин Георгиев за прекрасната организация и че още се хвала на пенерика. Трудно ми е да говоря, защото като говоря, съм рационал с език, като да говоря, но все пак голямо благодаря. Благодаря. Победител от клас Паси А. Екипажът на яхта Шоколад с кипер Франсуа Боб от Пули, Швейцария. Thank you, Kalin, for all this organization, brilliant organization, and to congratulate all the competitors, in particular Elzen. We finish equal points with them. And before this race, we knew from far what luck is. After this race, I can tell you, we know what it is. Yesterday, I wanted to go where Lacho was, and for some technical reasons, we ended up completely elsewhere, and there, the wind appeared. That was great luck, and today we finished the second race. Probably Lacho will have beaten us, but then the wind dropped. Thank you. Don't you cry no more. Don't you cry no more. Второ място, напълно заслужено. Напълниха ми и окото от десата през 30 дни. С едно малко изключение на силното време горе на този знак вчера. Екипажът на яхта Огол с шкипер Христо Младенов, яхта капитан Георги Бълбан. Ще имаме нови лидери в флотилията.
съжаление, много малко лодки участваха в Конрад 25, национален клас. Не знам по каква причина. А иначе съдбата беше прекрасен за този клас. Благодаря на всички. Приключихме с награждането на призорите в Купа Съвета, екипажа на Сара. Те са носители и на първия приз за Фейерплей. Моля, Кало, да повече. Първо искам да ви благодаря, че сме заедно и че не уважихте на нашата регата. Времето беше с нас и трите дена имахме вятър. Беше доста интересно. За съжаление, една от лодките претърпя доста тежка щета. Това беше вчера. Загубиха се мащата и яхта Ксара прекрати участието си в гонката и отиде да им помогне, за което ние ги награждаваме за фейерплей. Двата призва на Патра Псова ще бъдат предоставени. Сега може да има почини и настъпваме с финалния приз за най-млад екипаж. Ако може аз да ги зърга. Моля на сцената да заповядат екипажа на Огол. Христо Младенов. Михаил Бърберов. Петър Костърков. Владислав Гаврилов. И да припомня съсмичите на участва на бригадата Петра Матеева и Павел Славов. Чудесни момчета, много хубаво карат. От време на време са леко необоздани, ама това е от възрастта. С каквото можем, помагаме, както се казва. Предполагам, че сте доволни. Пожелавам да имате синьо лято.